Здравейте, аз съм Магуфред, днес ще снимам в Mastercraft един новия аксерър, който видях в YouTube. Сега има евент, но аз ще го пропусна. Ще ви разведа тук. Тук админите са добри, видеото спавна може да си ходите в недера, там е шопа и да разгледаме ларповете. Към бол, там стреляме с бол сплив, не знам. Енчантски си ги енчантваме, евент, фул, там дето имаме храна, форест е дето сечем дърва, хелп за помощ, джамп евент там където качаме, минигейм с разни игрички, Pixel Arts, там дето са строяли нещо и просто да ги видим, PvP, PvP4, PvP Bull и PvP House, всичко с пълпа клетка 2, пълпа лабиринт, те си са, там се СБ е... не се зещам. СГ е Survival Games и другото е шоп, където може да си купим неща. И нека видим Warp 2. Warp 2 е Smash, не го знам. Warp Survival 3 и XP. Нека да видим на Warp Smash, защото ми звучи яко. Нямам си на представа къде отидохме. Казвам ви, този сервер е много готин, сега ще ви разведа. Тук даже ако сте начални, пише как да се регистрирате и как се логните. Тук пише, може да си ги репервате и да се хелнете. Тук може да ги сменяте Day и Night. Някакъв начин. Тук убивате прасетата, както се казах. Изведи морските. Имате безплатен игра портал. Тук може да рециклирате. Да пусна малко дърт. И малко това и малко това. Тук енчантвате. Общо взето сервера е много готин. Такова ще снимаме други части и ще ги сложа в дескрипцията. Виждате.